Каква че сте прическа? Не съм се постригал 2 месеца. Тук бакенбарта им вече е така, като момичета го зализвам зад това, зад ушите. Трябва да се пострижа. Просто не остава време, не остава време, никога време не остава, някакъв уш. Що се слема пак в 2 часа, сутринта се станал в 7. Супер, не доспал съм, в момента съм на монстъри, по-късно ще ходя на по една човек, не се шегувам, не иска, паля колата, заминавам на по една, някакъв ужас. Право нищо чудно, се блъсна на магистралата някъде, някакъв ужас. Много съм недоспал, много съм недоспал. Не си ли, че не съм достатъчно гледам кръговете под очите? Чакай малко, че се сетих. То малко по-късно ще го покрием. Чек, някакъв в коментарите каже, че съм наркоман, направо ще умра. Както и да е, малко по-късно ще го покрием. Така. Така, е, това е много интересно. Това е Лари, Лари къв беше бе? На BlackRock CEO. Лари Финк? А, ето го, Лари Финк. Така. Така, пускам, нека чуем просто, какво ще кажа. In the past you've asked me about crypto and Bitcoin again in my last 2 weeks of business travel. Not one question been asked about that. That is just not part of the focus on retirement and long-term investors, and we see very little in terms of investor demand on those types of things. But quite frankly, they may not come to BlackRock for that type of demand, but I would say for all the pension funds and the insurance companies, for all the RIAs that we're talking to for their clients on behalf of their retirement, you know, the dialogue is about how should I navigate my portfolio and how should I think about my portfolio over the, over a long horizon. In the past, you've asked me about... Да казва, че не се интересували от криптовалути. Тия, които там мисли за специали за техния ретармент, не знам с какво, не питат. Аджаба, криптовалутите, дай да инвестираме, искам биткоин да купя, не знам с какво. Което виж сега, има логика. Нали, защото аз съм от типа хора, който аз не вярвам в пенсията. Аз не искам да разчитам на държавата. Защото, значи, хората искат неща, които са хубави. Следващия момент, като замисля какви са пенсиите в България, как хората на пенсия едва вързат двата края, буквално трябва да избират хапчета ли да купят този месец, за да могат да продължат да живеят, или место да купят този месец. И като знам, че такава е реалността в Република България, мразя я тая държава, разбирате? Мразя я. Мразя. И според мен цялата тая пропаганда с горди българи, о, нашето минало, о, Левски, о, Ботев, о, не знам какво, велики хора са живели по тези такова зими. Имаме гени, нали, наследени от велики хора, но наистина, дето има лафа, съсипаха е тази държава. Съвсем сериозно. Просто за мен е неприемливо. Срамно е! Срамно е! Срамно е! Да има пенсионери с по 130-140 лева заплата, а не заплата им пенсия. Срамно е това! Отвратително е! Отвратително е! Такива, просто някакъв ужас е. Не може да отива половината пенсия на един пенсионер за хапчета. Не може! Това задължително трябва да бъде безплатно. На всичките пенсионери, животоподдържащите хапчета, трябва да са безплатни. Не може да искаш парите такива неща. Убийство е това. Отвратително е. Следващия момент, пенсия. Каква пенсия е? Среден пръс. Никакви данъци няма плащам, ако мога. Проявяване корупцията, обаче Левски е! Лъвска България! Промити мозъци. България е най-бедната държава в Европейския съюз. И това не е без причина. Та. Бумерите на 50-60 години искали да пестят в биткоин. Познай що. Защото са бумери. Защото